Ако си търсите каквато и да е техника или пък качествена гейминг периферия, RDSBG е мястото. Място, което може да намерите топ продукти на топ цени. А въвеждайки моя код за отстъпка в сайта STAM20, помагате много на моят канал, също така получавате намаление на всичко в сайта. Здравейте хора в това ново видео. Аз съм STAM и ето ни с нещо по-различно от най-често срещания гейминг контент в канала. А именно, реакция на Instagram недоразумения. Ще реагираме на едни от най-смешните Instagram профили в България, които вие ми оставихте под ето този пост, който съм качил преди един ден. И съм написал, пускайте в коментарите Instagram за видео. Може да кажете някой смешен профил или някой наистина готин. Вие сте на здраве от най-големия, PMI. И така хора, вие под този пост не бяхте особено активни, 36 лайка и 3 коментара, но това не ми пречи да намеря 2 от 3, а именно 2 от профилите, които сте ми написали да бъдат наистина за видео. И така, нека започваме с първия коментар, който е реално... Ей, този беше първия коментар. PMI, дай моля. Защото видяхте PMI на снимката и сте си казали, да, искаме да видим Instagram на PMI. Еми честно казано хора, и аз искам точно това. Така че време е да влезем в Instagram профила PMI Music. 1600 последователя. Вау, PMI е наистина на висота. Междувременно пък може да ме последвате и мен в Instagram, защото PMI-ката скоро няма го настигнем, брат. 713 сме. Тук имам някакви снимки, качвам принципно на една година, ама може да ги цакнете после, линк в описанието. Така, тук пък сме с PMI-ката, нали? Определено, като виждате тези три снимки, които са първоначално, осъзнавате, че има наистина какво да се реагира. Виждаме един изненадващо долнопробен фотошоп. Като ви казвам изненадващо долнопробен, вижте му цялото тяло, вижте му гърдите. Цял гърди са му с някакви като на нормално момче. И се очаква тук да изкочи някакво коремче, нали? Защото, брат, PMI-ката мислех, поне от клиповите, които е качал в тубата, че има някакво коремчето, но и пък той тук ме изненадва с някакви плочки, брат. Напишете в коментарите, вие изненадали ли сте, че PMI има плочки? What? Ето ги и тях. Много искам да имам такива, но до такъв левел, братле, не съм стигнал. Ето, виждаме как хората му пишат някакви неща. Така, о не, приличаш на CJ. Ха-ха, какво стана с главата ти, бе? Някакви работи, нали? Сложи бе хаштаг likes for likes. Изобщо, положението е трагично. Но ето, че плочките му са просто неузнаваеми, защото ги има още един път. Виждате, тук се е снимал в някакъв подлез. Мисля, че даже това е зелен екран реално, защото или едита е толкова зле, че изглежда все едно, нали, е зелен екран и все едно той е бил някъде другаде for real и просто е сложил на бекграунд този подлез и наистина се е съблякал под подлеза и е застанал в тази поза, след като си добавя малко по-различни плочки. Сравнете тези плочки, виждате ги, смисъл, личи се на по-слаб човек, имам предвид, да я знам, като мен, примерно, аз не съм много, нали, голям, по-скоро спадам по-слаб и мисля, че е това е нещо такова, нали, такъв тайп. Докато тук вече плочките са някакви по-големи, но по-не изваяни. Смисъл, всеки прави разлика между тук и тук. Смисъл, ако не правиш разлика между тук и тук, смисъл, ти си brain dead, actually. Така, виждате тази снимка, нали? Много съм се смял просто на тия снимки. PMI профила съм го гледал и викам наистина for real да го споделя с вас. Виждате му тук какви са му гърдите, нали? Някакви нормални гърди. И изведнъж как идват плочките с различен цвят на кожата. Но тук пък добива някакви женски гърди, смисъл PMI явно е хермафродит. Ето тук добива някакви женски гърди, смисъл и тук трети различен тип плочки. Това е топ. Виждате тук как пък PMI увеличава височината си. Тук PMI, вижте му гащите къде са и след това тялото му, нали, до главата. Ето тук виждате гащите му и изведнъж висок PMI с плочки. Отново различен тип плочки. Тук пък женските гърди вече ги видяхме, нали? Така, очевидно PMI е краля на фотошопа в момента, не само краля на рапа. И краля и на фотошопа се оказа PMI-ката, за което евала пич. Продължаваме вече към, може би, най-нормалната снимка в профила му, която... просто не знам. Тази снимка не е толкова зле, мисля, че тази беше на бекграунд на една от песните му. Но това не е лоша снимка, братле.
Но след като преминем към PMI в кола, разбираме, че става, нали, тежко. Стават тежки нещата просто. И тук вече виждате как PMI на нито една от снимките, които... Добре, само гледайте. На нито една от снимките няма брада. Но изведнъж PMI се здобива с брада. И с много коса. И с лява ръка по-силна от дясната. Виждате колко по-голяма е баницата в лявата ръка. И тук дясната. Пък се очаква дясната да тя е най-дея по-силна. Или поне са равни. Но PMI е различен човек. PMI взима ръцете на различни хора и си ги слага. Той е като 4 ръки. Така. Тук PMI показва, че е K-popper. И тук PMI отново изненадващо, как не знам, си връща косата. Която, добре, тази снимка е от 7 август. Но ето, че на 9 август тази K-pop коса я няма. Добре, това е нормално. Но да се върнем малко по-назад. Това, ако е 7 август, да се върнем към 7 август отново. Виждате каква баница има тук PMI на 7 август. Това е баница на PMI. Ръката му е, нали, като на момченце, леко така, няма казвам. И извънш PMI с бицарите и с брадата. Тежко е. PMI пък на 5 август има тази брада. Но някак си на 7 август нея няма и следа, а има просто, нали, ей това. Някакви косъмчета, нали, ей тука. Не знае но как. Но да не забравяме, че PMI тук е и с брада. И с някакви дебели вежди. И с прическа, която е буквално като брадата. Вау! Тук PMI ходи на фитнес. По джапанки. Тук PMI вдига. Тук PMI вдига отново. Тук PMI показва пресата. Тук PMI показва и лявата бица. Не, това е дясната, извинете. Вау! Много, много добре е PMI. Тук се лечи се как, вижте му фейса и вижте му корема, нали, как се е глътнал корема. Аз като ви казах, че PMI има някакво шкембенци, ви не вярва, че тук PMI вече е next level. Тук пак се лечи, че въздуха му просто свършва. Опа, не искам да е лайкна, лош. Тук PMI вече е просто god mode. Тук PMI с голямата ръка, която видяхме вече редица пъти. Тук се вижда идеално извайния бицепс. Заедно с част от трисъпса. Но, така, тук PMI ще кара мотор, по всичко изглежда. Снимката отново изглежда с едно на зелен екран. Цена, сериозно, така, можеш да ме повозиш. Този коментар го лайквам, някой остане. Така, продължаваме към някои снимки, които ми напомнят на нещо. Тази снимка вече наистина е с зелен екран, защото просто няма как. Вижте му раменете. Не е, това не е зелен екран, бе, братле. Това е, вижте. Това е... Така. Само... това беше... Чакай. Обърках се малко. Това беше сайта. Тук просто я ползваш имейдж и то ти маха бекграунд. Като това момиче имало е бекграунд, сега го няма. Аз викам зелен екран, братле, се едно живея в 2010-та. Но, да. Просто се слага пред някакви коли, но тази снимка ми напомни на нещо. И това нещо е Tinder профила на PMI. Ще го видите ето тук. PMI иска да прави секс. PMI се хвали със своите рап умения. И най-вече PMI иска да прави груп секс. 19 годишният феномен продължава да наказва този път и същества от женски пол. Тук вече прави next level handstand. Виждаме. Така. PMI е фараон. Това вече не го знаех. PMI получава грамота. Това май е за рапърство. Я да видим. Номинация за новооткрит талант се връчва на Божидар Бойчев. Рапира той думите наред. Казва истината във всеки куплет. Иска той да бъде оценен и всички дами да са в него в плен. Випуск 2020 на Сол Панайот Вол, град Каспичан. PMI от Каспичан. И го мислят за рапър в Каспичан. Или си е просто и направил, нали? Това. Направил се, как скажеш, бич.
грамотата. Аз пък си губя думите вече, с PMI не мога. Така, виждаме тук PMI става звяр с FaceApp. Решава да ги публикува тези снимки. И сега пък се сетих за един TikTok на PMI, който ми остава малко по-специален, след като вече чекнахме неговия Instagram профил. Просто не мога да се откъсна от темата PMI и да продължа към следващия Instagram профил, защото искам да ви покажа ето този TikTok. Еш, ходи си да харесат една новата песен на Майкъл Шипа. Добре, всички осъзнахме колко е тежко положението на PMI. Колко наистина това момче се нуждае просто от звучен шамар, но аз не искам да му дам този звучен шамар, а да го насърчава, продължава и може и занапред да ми дава контент, ако качва нови снимки или пък да реагирам на негови песни. Защото знаете, че той е един от най-дислайкваните беги изпълнители, можете да нарече, защото има 2 абоната в YouTube, let's say. Добре, най-дислайкваните видеа, да кажем, понеже съотношението между харесване и нехаресване при него е просто много голямо. Ако има 10 лайка, ще има 100 дизлайк. Но аз искам да го насърча и веднага последвам PMI Music. Няма какво да стане просто. Няма какво да стане. Добре, видяхме PMI-ката. Време да преминаваме към един друг феномен. И да. Ето го. Ето го. Единственият по рода си. Единственият и неповторим Лазар БГ. Тук влязох в ролята на Мъци, но аз не съм, защото той е Мъци, а ние не сме. Лазар БГ? Нямам рима за Лазар БГ, така че просто ще му чехнем профила, защото вие ми казахте да го направя. Така, имаме неговото гангстерско описание, което доказва, що за човек има срещу нас, що за човек ще бъде, може би в коментарите ще ме нахейти, че чекам неговия инстаграм профил, но така аз му правя реклама, защото той не спира да натяква, че на 17 000 последователя от TikTok ще прави много раздавания, ще има много изненади за всички негови последователи. Това го натъртваше като видя в TikTok, казвайки последвайте ме, последвайте ме, последвайте ме. Да, после казваше убий ги, убий ги, убий ги. И след това пак казваше в инстаграм последвайте ме, последвайте ме, последвайте ме. И след това просто уби всички. Така. Той е модел, както виждате, очевидно доста високо платен модел е Лазар БГ. Той е българин, за което евала. Той е много фешън. И най-интересното, той е инфлуенсър. Да, той си изкарва парите с социалните мрежи. За което евала. Лази. The one and only Лазар БГ. И той е спонсор с GoSmile. Вау, евала, GoSmile. Надали някой си го е купил с твоя линк, но GoSmile, bitch! Така, тук Лазар БГ го подстрива, както виждате, това е най-актуалната снимка, тя от един ден и наборява почти 1000 лайка. Секси Лазар! Супер! Честита нова прическа! Това е вкъщи, мога го направя само с една ръка, ама щом толкова желана е тая прическа? Супер! По-гейска прическа не можа ли да намериш? Явно не е! Лайк! Косата ти не е нищо особено. Какво значи невероятна? Най-обикновена прическа. Той явно е определил косата си като невероятна. Нека да видим какво е казал. За моята невероятна прическа се доверявам на т-т-т-т-т. Изключително много благодаря за грижите преди и след постигането и за професионалните умения към желаната прическа. Препоръчвам с две ръце, две ръце да посетите този разкошен салон, защото е измислено така, че мъжете да бъдат обслужени от специалист в областта на мъжките прически, а дамите да бъдат обслужени от специалист в тяхната област. Вие обичате ли да експериментирате в различни стилове или обичате да държите на своя стил при подстигване, не на постигване и да направя направата на прическа. Да, той е също. Аз се постигах вчера и разчитам на същия стил. Лази. Тук той е с пума. Имам подобна тениска, само ето е червено и бяло. Село или град? Аз избирам град през далечните дни, а село през уикендите. Тук Лазар БГ отново е с цигари, най-вероятно ще бъде нахейтен, защото той се казва аз не пуша, но откъде ги взимаш тия цигари, никой не знае. А има един мит, който гласи, че Лазар БГ няма приятели. Дали това е така? Добре. Добре де, ама тая снимка е топ. Мерси. Моля! А няма да се позволя да отворя профила на този трол, защото може да вече да се отдалечим от видеото, реагирам на Instagram профили, които са смешни, но за да коментира снимката на Лазар БГ,
За да коментира на снимката на LazerBG с положителни така, думички, мисля, че имаше проблеми това същество. Отворих му Instagram профила, но... Привейт! Лазър, бах си, много си опасен, по-полека. Лази генг, нали спря да пушиш? Пуша ли? Къде? На снимката? Ха-ха! Още някакви сърца по адрес на Лазър. Обичам те, крале. Кралю се казва, но пак ще го лайкна. Гангстер бич. Абсолютно. Нали пушенето е вредно? Ти не беше ли ги спрял? Къде пуша? Не е ли противоречило дори да се снимаш с цигара? Ето че Моника е загрижена за Лазър. Викито. Лази. Петрова Еми. Още сърца. Сърца. О, тая е от моя град. Защото следват някакви. Нали, дето я следвам. Нали спря да пуш? Как мога да коментира снимката на LazerBG? Тежко, тежко. Добре, тук LazerBG показва плочки, но поне не е като пи майката да слага някакви плочки, някакви гърти. Лазър е напълно и само естествено момче, за което евала. Последвам те, Лази. Така, тук виждаме това. Тази снимка между другото ме радва до някъде. Качеството е God Mode, признавам си. Явно снима с някакъв фотоапарат, всичко фокус е топ. Или моните, снимката е готина, тази ще е лайк на човек. Единствената нормална снимка в профила му мисля, че е тая. Тук LazerBG го спонсорират Nutella. Днес е неделя и се чуя дали да прегреша с нещо вредно или пък да хапна нещо здравословно. Той даже не ги рекламира. Тук само, че си рекламира Glow Smile. Някога да стане. И е със спортник, да се личи, че ходи на фитнес. Тук LazerBG има чадър през лятото, 25 юли. Тук LazerBG пръска. Пръскам чашите високо горе да се чуват зън-зън. Така, тук нови хора инфлуенсва LazerBG. Ние от Beauty Official. Колко ниско трябва да си паднал, за да спонсорираш LazerBG в днешно време, си нямам никаква идея. Добре, тук продължаваме как LazerBG май завършва. Вие завършихте ли? Значи LazerBG е успешно завършено средно образование. Тук е момента да благодаря на всички мои учители до момента, които ме направиха човек. И излизам човек. Той е влязал като човек, но излиза като човек, за което ева Лази. Това е истински майсторлък и истинско умение. Така, така, така. Тук вече LazerBG се е здобил с долни плочки. Явно иска да покаже своето оръжие в гащите, но то не е на фокус. Явно не е достатъчно голямо. Тук LazerBG става учител, очевидно, с тази екипировка, заедно с тези цахи. За Лазар е окончателно, те питам, цигари пушиш ли? Пушиш ли цигари? Той даже го е лайкнал, но не си е позволил да отговори, защото явно тук е бил в така, една чучунева депресия. Тук LazerBG се прави на момиче. Тук отново е под чадър през лятото. Тук LazerBG явно инфлуенсва пицария. Ами не, не е инфлуенсва, просто се снима като бавняр. По принцип, като се снимаш като бавняр, трябва да инфлуенсваш нещо и де-факто да ти плащат, за да го рекламираш. Така, тук LazerBG вече прави лицеви опори, очертава се неговата сила. Така, LazerBG тук има коронавирус. С маска на Ева. Тук отново има коронавирус, явно още не се е излекувал момчето. Така, тук вече Лазър навлиза в зимния период, където пуши. Тук вече я пали тази цигара. Тук вече си я пали дева майка му. Тук отново пали цигарата, бе, братле. Пък вика не пуша. Ах, че си Лази, ах, че си Лази. Тук пия Айран. И пак не му плащат, ей. Плащайте му на той момче. Платете ми на мен за, не, за нещо. Прави каквато и да реклама, срещу каквато и да е сума. Знаете, тук LazerBG е с била трубичка. Защото жълтото не остарява. Ева ла, Лази. Лазър ми стана любимия инфлуенсър. Опа, опа, вижте колко, през колко снимки минахме, през колко фази от живота на LazerBG минахме само за няколко месеца, а в моя случай само за няколко минути. И така, хора, вече видяхме два профила, които само че ни бяха достатъчни на едни от най-великите рапъри и инфлуенсъри в момента, а именно Пимия и LazerBG, звездно участие в първия епизод на Instagram недоразумения.
Ако искате втори епизод, харесайте видеото, абонирайте се за моя канал с камбанката, може да коментирате, нали, с следващ профил за разглеждане, също може да коментирате, нали, с това видеото дали ви е харесало и дали може да има някакви корекции по него, защото аз се уча, всеки се учи, още имам 4200 абоната, може да и направим 5000 скоро време, ще бъде доста готино за мен. Също така за тези, които са гледали видеото до неговия край, мисля, че записвам вече от доста време, но искам да ви кажа, че в канала, изпуснах да ви кажа реално в по-преден етап на клипа, че предстои нещо доста голямо в канала, за което ще разберете още в следващото видео. Следващите 3 видеа в канала ще бъдат именно вързани с него, ако не и 4. Нещо, което никой от вас не е очаквал, никой от гледащите в момента не знае, нали, какво ще е това и как ще се случи. Но ще ви оставя в неведение за сега. Очаквайте следващото видео с камбанка, нямам идея кога ще бъде то, но ще се радвам да бъде скоро, дано и вие да се радвате, акшеле. И се чуваме в следващия клип.